Здравейте, вие сте с Аудиосвят. Ако ви харесва този клип, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Разделното хранене. Какво е това разделно хранене? Това е система за хранене, разглеждаща храната като сбор от хранителни вещества, разделени в няколко ясно дефинирани групи, като дефинира методика за тяхното ефективно съчетаване с цел подобряване на храносмилането, намаляване на времето за смилане и усвояване на храната и намаляване на отпадните храносмилателни продукти. На какво се основа постулата за несмесване и смесване на храните от определените групи? Теорията е изградена на ниво биология и биохимия. Тя дефинира химичния характер на храната и процесите на храносмилане, попадане на храна в дадено звено на храносмилателната система, ответна организмова реакция на адаптация, обработка на храната и довеждането й до следващо такова звено. Основният кос на учените, защитаващи постулатите на разделното хранене, е способността на организма да различава храната, която попада в храносмилателната му система според химичните й параметри. Друг важен аспект на храносмилането според същите учени е активността на храносмилателните ензими в зависимост от киселинността на различните храносмилателни звена на организма. Кои са тези дефинирани хранителни групи със собствени особености на храносмилане и какво ги обединява? Според състава си съществуват няколко основни групи храни, съответно разпределени и класифицирани спрямо количественото съдържанието на определени изграждащи ги и участващи в структурата им вещества. Ето и най-общата им класификация, според преобладаващата в тях хранителна съставка, въглехидратно преобладаващи, с въглехидратно съдържание над 15%, или с преобладаващо такова хляб и хлебни изделия, ориз и оризови изделия, зърнени храни, пшеница, ръж, просо, елда и тъна, царевица, картофи, грах. Грахът и картофите са високоскорбялни зеленчуци, овесени ядки, кестени и дъра белтъчно преобладаващи, с предимно белтъчно съдържание, или с общо присъствие, над 10% мляко и млечни изделия. Яйца, соя и соеви заместители. На месото най-добре е да се ядат отделно от други белтъци и въглехидрати, месо, риба, повечето морски храни, миди, стриди, омари, скариди, ядки и дъра бобови храни, комбиниран тип храни с приблизително равностоен състав на вещества, зрял фасул, леща, наход, фастъци и дъра. Масно преобладаващи. Със съдържание на мазнини над 55%, изцяло такива, или с преобладаващ много над другите основни вещества в състава на храната растителни масла от семена и ядки, зехтин, масло, сметана, топени сирена с масленост над 60%, семена, палмово масло, кокосово масло и дъра захарно преобладаващи. Това са сладки храни, съдържащи моноиди захариди, мед, бяла захар, захароза, фруктоза, малтоза, лактоза, гликоза, шоколадови изделия, сладка, конфитюри и дъра плодове, ябълки, круши, череши, дюли, черници, вишни, банани, форми, портокали, мандарини, тенджерини, грейпфрути, грозде, кайсии, праскови, смокини, мушмули, киви, ананас, нар, райска ябълка, ягоди, малини, боровинки, капини, пъпеши, дини, последните два плода се консумират отделно дори и от плодовете и дъра зеленчуци, краставици, домати, марули, салати, чушки, спанак, зеле, карфиол, броколи, тиквички, тиква, моркови, зелен фасул, зелен грах, магданус, копър, целина, патладжени, бамя, ряпа, суров картоф, репички и дъра киселинни храни. Тук са включени някои храни с особен характер, отличаващи се с ниско pH лимони, шипки, касис, кисели кръставички, кисело зеле, кисел чесън, турши и дъра продукти, подложени на млечнокисела ферментация. И някои напитки, черен чай, кафе, газирана вода, бира, вино, гроздов сок и дъра с получливи комбинации. Белтъци с мазнини. Белтъци с зеленчуци. Белтъци с различен произход, пример, яйца с мляко и дъра подобни. Въглехидрати с мазнини. Въглехидрати с зеленчуци. Въглехидрати с захари, за хора с здрава храносмилателна система. Мазнини с зеленчуци. Мазнини с кисели храни.
захарни с кисели храни. Плодове най-добре отделно. Бобови с зеленчуци. Бобови с мазнини. Отслабва ли се от разделното хранене? Не. Причината за понижаването на процента подкожни мазнини е основан на разлика между изразходваните в ежедневието калории и приетите с храната калории. След като не се отслабва, защо постоянно се препоръчва за това? Причината е чисто психологическа. Обикновено при разделното хранене, естията имат обща намалена калоричност, както и голям процент вода. Автори на книги с рецепти за разделен тип хранене се насочват основно към ястия богати на зеленчуци, тъй ястия с засищащ ефект и ниска калоричност. Това е причината хората да мислят, че от разделно хранене се отслабва. Отслабването в този случай е заради калориен дефицит, а не заради разделния прием на храните. Има ли полза да се храним разделно, каква е тя и кой има най-голяма нужда от нея? Ползата от разделния принцип на комбиниране на храни в менюто се изразява основно в две неща – по-бързото храносмилане, говорим за минути, и по-пълното усвояване на храната, говорим за няколко процента. Разделното хранене лесно се вписва в повечето съвременни хранителни режими за понижаване на тегло. Кетонната диета и нисковъглехидратната диета са добър пример за практическото приложение на разделния принцип на хранене. В първия хранителен режим, въглехидратите на практика отсъстват в по-голямата част от менюто, а във втория са в твърде ниски количества за деня, за да окажат съществено влияние върху времето на храносмилане и процента на усвоената храна. Оказва се, че най-голяма полза от разделното хранене имат не толкова хора, понижаващи телесно тегло, колкото онези стремящи се да задържат едно тегло постоянно или да покачат процента на мускулната си маса, намалявайки или задържайки подкожните мазнини в даден процент. Това е така, понеже при тази група хора постоянното снабдяване на тялото с енергия и качествена бързо смилаема и лесно усвоима храна е от съществено значение. Ето защо все повече атлети, трениращи фитнес-културизъм, се насочват към високомазнинна нисковъглехидратна диета или към равномерно балансирана диета, с разпределение на веществата по метода на разделния прием на храни. Научно обосновано ли е разделното хранене? И да, и не. Науката се раздвоява по отношение на това дали организма различава онова, което е в храносмилателната му система, тъй спори се за Тенар. Въпрос за наличие на храносмилателен интелект. Част от учените, разискващи въпроса, излагат теории в доказателство на такъв, а други в полза на липса на такъв. Отново ще ви се наложи да направите собствен избор.